Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се отново пряко от зала Владислав на комплекс Черно море във Варна, откъдето ще проследим и третия двобой от новото първенство на Национална лига футзал между съставите на Варна Сити и УНСС. Аз съм Красимир Николов. Днес мой гост коментатор ще бъде един от най-добрите специалисти в този спорт у нас, Благовест Марев. Казвам му добре дошъл, който снощи имаше тежък матч в Русе. След малко ще ни разкаже. Добър ден от мен. Така, първо съставите на двата отбора, добре ще ги различавате на вашите екрани, т.е. не толкова добре, тъй като Варна Сити са изцяло в син спортен екип, а УНСС е в черно, бяло, червено, доста по-интересен от вчерашния ден. Двата отбора се поздравяват. Съдии на днешната среща са Траян Енчев и Калоян Кирилов, международни рефери, делегат на Зоналния съвет на Българския футболен съюз Ивалин Веселинов. Ето сега и главните действащи лица, които ще наблюдаваме следващите 80 минути. Домакините от Варна Сити. На вратата с номер 1 Илиян Илиев. Полеви играчи Цветомир Димитров с номер 2. 4 Диан Стоянов, 5 Николай Иванов, 9 Айдън Ариф, 10 Десислав Димитров, капитан на отбора, номер 14 Златин Жеков, 15 Петър Петров, 16 Валентин Василев, треньор на отбора Димитър Кръстев. Гостите от столичния УНСС на вратата с номер 1 е Мариан Ангелов. Полеви играчи 10, т.е. троя втория вратар е Теодор Жеков с номер 10, 9 е Стамен Арсов, 12 Росен Дачев, 19 Юли Дерменски, номер 69 е Радослав Ханев, 11 Красен Вълков, 23 Любомир Личков, 8 капитана на отбора Александър Александров и играещия треньор Иван Стоилов с номер 17. Всичко е готово, двата отбора си разменят позициите. Тук съм длъжен да съобщя и треньорът на вратарите на Варна Сити, които са и шампиони за миналата година, Ивайло Маринов. Сега обаче давам думата на моя гост Благовест Марев. Знаем, вчера ви обясних, все пак ще повторя. 6 отбора участват в новия шампионат на Национална лига футзал. Първите резултати от вчера, за тези, които са пропуснали нашите преки предавания, отборите на Варна Сити и Левски завършиха драматично при равенство 4-4 във втория двобой. Черноморе Мания разгроми УНСС с 7-0. Третия двобой, сега ще ни разкаже за него Боги Марев, отборът на Черноморе е победил като гост Русе трудничко с 3-2, така ли да разбирам? Да, победихме 3-2, доста трудно. Нормално за всеки един отбор, първите мачове са винаги така трудни. Не можахме да влезем много добре в мача. Изцяло инициативата беше в нас. Накрая драматично победихме и заслужено, защото контролирахме мача през всичките 40 минути и така във всеки един момент се виждаше, че ще победим. Така, как би коментирал другите два мача, които се изиграха с нощи тук в зала Владислав, междувременно и първи начален сигнал? Ами, интересни резултати са получили. Така, Варна Сити виждаме изцяло така в нов състав. Реално от шампионския отбор има двама в момента на терена, номер 15-ти Петър и Десов, който в момента е с топката. Това са двамата полеви играчи и вратаря също Илиан. Това са играчите, които са от предната година, докато УНСС са доста опитен отбор, доста отдавна играят в този състав и така ще видим, ще ми е интересно какво ще се получи днес като игра. Така, загубата с 0-7 с нощи от Черноморе Мания, според теб, изненадваща ли е с оглед на това, че все още е първи кръг, но при положение, че резултатът от 25 минута бе 0-0? Така, доколкото знам, имам, с които съм говорил с хората, които са гледали матча, резултата малко лъжи така. Бил е доста равностоен матч, като също са имали своите шансове УНСС. Самия резултат е изненадващ, но в футзал е нормално да се получат. Дори аз на национално ниво съм вкарвал 3 гола за нашия отбор, вкара 3 гола за една минута. Да, бърз и динамичен спорт, да. Определено. А равенството между Варна Сити и Левски 4-4 с непрекъсната горитба в резултата, логично ли е с оглед на това, че има много рокади в двата отбора? Ами не знам, нямам от този матч така още ясна впечатление. Да, не съм го гледал, нали? Също знам, че е бил доста динамичен. Като изнаващи в първи кръг все още няма така... Мисля, че тази година ще е по-интересно футзал първенството. Ще има доста интересни резултати, така че за сега това не са изненадващи резултати. С нощния ми гост коментатор Симеон Христов
дискутирахме темата за формулата, която се отново се завръща с плейофи. Според него тя е по-удачна, тъй като до последния кръг евентуално няма да се знае, не като изиграване на редовен сезон и няколко кръга преди края вече е ясен шампионата. Според теб на същото мнение си или по-различно? Ами, зависи пак. Нека да изчакаме първо да мине тази година, за да видим, да кажем точно ясно дали е по-удачна или по-неудачна. За мен лично важното е отборите да тренират. А тази формула, която е в момента, дава отборите да не тренират, защото реално до януари месец няма да има такова голямо значение. Още повече, че и предимството домакин, при положение, че отборите играят в две зали, само отпада. И така на този етап съм със смесени чувства. Да изчакаме да мине тази година, за да можем да дадем точно точна преценка, нали, дали е по-добро или по-лошо. Със сигурност има повече мачове, по-интересно с тези плейофна фаза, която е. Дано отборите да, така, да не чакат да мине нова година, да се стремят да дигат нивото още през сезона. Така и преди да се върнем към това, което се случва на терена, да кажеш си още няколко думи. Отборът на Русия, според теб, подсилен ли е с нови играчи, старите ли са? Има ли нещо ново около него? Те също са така, вече втора-трета година участват, също са така опитни от гледна точка на това, че играят 3 години заедно. Нямат нови състезатели, те състезатели, които си играха до сега, те са същите, но така израснали са чисто тактически, чисто вече футзално, имат по-голяма яснота за футзал и се представят по-добре. Атмосферата подходяща ли беше за откриване на шампионата, т.е. имаше ли публика? Публика имаше така, за Русия, който все още е така нов спорт, имаше публика. Залата е уникална, играем в арена Русе, което има предпоставки за развитието. Така самия развой на мача, да не кажеш няколко думи повече? Два пъти наповеждаха, два пъти ги заравнихме в следващата атака. Мисля, че първия гол те вкараха във втората минута, ние вкарахме в следващата атака в третата минута. Второто по време същата ситуация, те вкараха гол за 2 на 1. Ние изравнихме веднага в следващата атака 2 на 2. Оставаха 2 минути до края на матча, пуснахме 5 полеви състезател и така 20 секунди преди края се поздравихме с успех. Страшно много пропуски имаше от наша страна, доста гради ударихме, което така вкара матча в... Тоест резултатът лъжи, ако... Ами, с оглед на това, че отборите са вече са по-равностойни, справедлив резултат. Справедлив резултат. Може би трябваше да победим малко по-рано и с повече гола. Така, с оглед на това, че имате доста нови играчи, както и ти каза, нормално е, докато се обиграе отбора, да има такива колебания. Да, пред нас си стои проблема, че половината играчи са от София. Правим тренировки съвместно, но те не са чак толкова много. Нямаме този процес, който всеки ден да тренират заедно двете групи, но стараем се да поддържаме ниво на тренировъчен процес, така че с мачовете ще набираме сила и ще бъдем все по-добри и по-добри. Тоест, можем ли да кажем, че отборът на Черноморец плав от млади и опитни играчи? А преди му сме опитни. Млади толкова все още на този етап няма. Имаме някои така виждания. С нашата школа Мария Старс направиха 2-3 деца така тренировки с нас, които са на 14-15 години, така че има върху какво да работим. Това си е само още като проект, да опознаят футзал от децата и за в бъдеще да се вкарат тези нови хора. Това е и проблема, мисля, че народния футзал. Говорихме с нощи и с Емил Христов, че на Запад в по-водещите страни си има готови изградени академии, които идват, а при нас обикновено хора, които са тренирали футбол, се прехвърлят в футзала, което не е най-добрият вариант. Ами в Хърватска, където играх, там задължително отбор от първа лига е да има една възраст деца, младше или старше, една възраст да се избере, може и три да има, но за да е задължителен да има една възраст, която да участва и да играе с тази възраст в първенство.
И оттам идват много хора, които и деца, нали, които постоянно има на отдолу да идват нови футболисти, което е голям плюс. Вече в първенствата влязаха доста U19, където също така има европейско първенство U19 жени навлязаха, така че това е пътя, несъмнено. Еми да се надяваме, че ще ги стигнем, т.е. или поне да тръгнем по правилния път, тъй като явно бавно стават хубавите неща. Сега отбелязваме още един така опасен пропуск. Преди малко трябва да отбележи две много силни намеси на вратаря Илиян Илиев след удари на Стамен Арцов, ако не се лъжа. Имаше пропуски за Варна Сити, удар на Диан Стоянов, който мина покрай играта. Ти сподели преди малко, че от шампионския отбор на Варна Сити са останали само двама футболисти, т.е. трима с вратаря. Сега има и още няколко млади попълнения. Предполагам, че не само при тях, при всички има толкова рокади и промени. Аз поне не си спомням началото на такъв сезон с толкова много трансфери от един в друг отбор, или това си е нещо нормално? Ами, по принцип си е нормално. Ние не сме свикнали просто да го виждаме това. Във всяка една държава постоянно има нови трансфери. Може би това е един от проблемите, че до сега нямаше такива да си попълваш отбора, където има дупка, да може да запълваш, да намираш точните си играчи. Такъв пример са и отбора на Русе, които, нали, за третите си години са едни и същи. Унс е с такъв пример. Това от една страна е добре, но от друга страна пък не е добре, защото не можеш да разчиташ на по-широк състав и повече да си търсиш нещата, където ти куцат. Така, за отбора на Унс ти кажа, че доста време играят в един и същ състав. И вчера ми направи впечатление, сега също ето първата четворка седна, ако мога така да я нареча първа, а втората от по-опитни играчи, Вълков, играещият Ньор Стоилов, Личков и Александров, бих казал, че и вчера беше така. Основната тежест падна върху така наречената първа четворка, докато по-опитните обикновено така влизаха да дадат отдих на твоите съотборници. Според теб това печеливша формула ли, или просто всеки отбор си избира тактиката? Ами всеки отбор си избира тактиката спрямо състезателите, които има, спрямо физическата подготовка, която има. Двете четворки, смяна на четворки е типично за руската школа, които обикновено имат 4 руснака и 4 бразилеца. И руснаците са с страшно много бягане, с страшно много движение по терена. Доста така измарят другата четворка. И когато влязат бразилците, тогава пък вече се наблюдава така повече техника, което при тях така те си го спазват така и до ден днешен така много често си играят. Вече всеки треньор си преценява. Аз лично не харесвам много смяната, защото в даден момент някой от играчите така е влязал, има чувство, набира сила и когато го изкараш губи тази инерция. Но пак казвам, всичко зависи от тренерската преценка. Ти доскоро бе част от формацията добре няколко месеца от Варна Сити. Сега виждам само трима резервни играчи. Не е ли малко това като креативност, като варианти? Ами, по принцип е малко. Значи реално отборът трябва да е от 12 човека плюс 2 вратари. Нали? Даже 2 вратари, някой път отборите предпочитат се с 3 вратари. При положение, че стане червен картон или са контузи играч. В случай Илиян Илиев е сам, не дай си Боже да става да, нещо. В много отбори има по един вратар. А какво правят, ако са контузи? Пожарен вариант? Пожарен вариант или пази някой от играчите, или пускат 5 човека и играят без вратар. Пак, не ми се струва много сериозно. Да? Ами на този етап в България това е един друг основен проблем, че няма нови вратари. И така, освен... Но пък имаме много добри доказали се, които са в момента. Имаме, да, но не влизат нови вратари. В един момент това ще е голям проблем, защото вратарският пост е малко по-специфичен, особено в футзала. А там дори вратар от голям терен не се получава и така ще има голям проблем в
Може би от Хамбала е най-близко. Имаме такъв пример и Смет Хаджиев. И Смет Хаджиев от Хамбала. Той когато започна, обаче беше много слаб долу в краката и много добър в, в ръцете. Научи се така, но доста години минаха. И нормално Хамбала не използва краката. Да. Еми да се надяваме, че и този проблем ще се изчисти. Сега видяхме, че Трайан Ненчев и Колян Кирилов отсъриха нарушение, което мисля, че така, в централната част. Тези първи 5-6 минути 0-0, две сериозни положения пред една от двете врати. Как ги оценяваш като разузнаване, проучване, макар че вчера се наблюдаваха и двата отбора? Или се още опипват слабите страни на съперника? До момента матч е абсолютно равностоен. Дори като владение на топката, според мен са 50-50. Така Унес е една идея, малко повече държат топката и така се опитват повече да атакуват, но варнаците също са доста опасни като игра. Всичко може да очакваме от този матч. Все още има малко притеснение. Надявам се да падне един гол, за да стане по-интересно, независимо в коя врата. Да, както каза и Симеон Христов, обичаме да използваме термина ние журналисти, да се отвори матча, както и да го разбират зрителите. Сега възможност за шут, но рикошет. И поне според мен виждам, че една промяна има в състава на УНСС. Трябваше да отбележа в началото Мариан Ангелов, който вчера пази целият двобой, сега отстъпил мястото си на Теодор Жеков. Предполагам също, нямам наблюдение спрямо неговата игра, но също опитен вратар. Ето двама опитни вратари в състава, както и на Черно море Мания бих могъл да отбележа Добромир Господинов и Станислав Иванов. И който от двамата да бъде, треньорът трябва да е спокоен, тъй като и двамата са много класни вратари. Да, така е. На този етап може да се спокоен, доколкото може да се спокоен, когато става дума за вратар, защото вратаря, знаеш, във всяка една минута може да направи една грешка и докато при един нападател може от 10 положения да изтърве 10, ако един вратар от една и му вкарат една, ще кажа, че вратаря не се слуша в работа, докато нападател няма се вижда толкова. Така е, да. Но пък и при един добър и стабилен и сигурен вратар, първо, че дава кураж на своите съборници и така отчаива противникови нападатели с спасяване и, както се казва, вратаря е половин отбор, колкото и така да звучи клиширано. Ами в футзала има едно така, пак като клише, че по-добрия вратар дава предината в матча и печели матча, защото при два равностойни отбора, ако един от отбора има 10 удара и друг отбор има 10 удара, ще се види кой вратар спаси повече. И който спаси повече, той ще даде предината на отбора си. И за момента нямат много работа и двамата вратари. Битката се води предимно в централната част на терена. Опитват се с няколко комбинации. Виждаме сега, наистина са сработени УНСС. На някои пъти ми направи впечатление с пасове зад гърба, без дали да се поглеждат. Наистина явно отдавна играят заедно, така че не има проблем. Да, така УНСС играят малко по-спотено, малко личи си как са по-опитния отбор, като варнаците играят точно като нов отбор. Ще им трябва време със сигурност, за да подобрят качеството на игра, но напълно равностойно на този момент. Така че мисля, че варнаците атакуват малко по-опасно, докато УНСС държат топката повече и така могат да създадат на постепенна атака гол. Сега видяхме, че не рискува Диан Стоянов, бе затворен добре и предпочетя да изчисти топката. Както ако се върне на вчерашния матч, ето сега хубав удар на номер 19. Юрий Дермански, но исках да кажа, че и матча между Черно море Мания и УНСС вчера до 25-та минута беше 0-0 с тактическо надлъгване, надхитрене. И поне според мен, може би физически не издържаха, а пък и свалиха гарда, рухнаха след 3-4-0 и, както и ти казваш, 7-0 наистина не отразява това, което показаха двата отбора на терена, но има и такива двобои. Матч не се прилича, така че се надяваме, че УНСС днес са амбицирани за реванш. Винаги да, в старт на първенството винаги се получават такива матчи, дори големите отбори много често и при тях има. И не само футзал, всеки един спорт има дни, в които
не се получават нещата, тогава се разбира дали отбора е добър или не, когато не се получават нещата, побеждаваш. В големия футбол много често казват шампионско е 0-0. Когато не ти спори играта, да победиш, защото накрая никой не гледа колко си победил, а дали си първи или втори. Така е, да. Сега да отбелязваме един много хубав удар на Диан Стоянов отново по диагонала. Много близко покрай играта мина. Така, доста притеснен бих казал вратаря Теодор Жеков. Нямаше време за реакция, нямаше и добра видимост. Друго, което ми прави впечатление е, че както и ти каза, на нов отбор, Варна Сити, тези две гостувания и две домакинства, както се казват, ти го каза, че не е от такова значение вече домакинското предимство. Все пак, нали, по-важно е като се класира за плейофите, ако имаш, нали, три мача, два да си домакин, един е да си гост, предполагам, влияе на все пак. Много зависи, защото реално ако си първи и от другия ти отбор, също който ще играеш, пак е от твоя град и е четвърти, да, е, реално от град, да, губиш домакинството. И същото и втория и третия от другите, пак ще играят и пак ще загуби това домакинство. Ако си пак първи и втори, нали, и се класирате в първите мачове, пак финала, пак се губи домакинството. Това не ми харесва на мене в тези плейофи, които са в България, нали, при простата причина, че не всеки отбор има зала. А как е във водещите страни? Ми във водещите страни повечето отбори има собствени зали. В Испания, има предвид, формулата е с плейоф и не е с един сезон без, както минало. Навсякъде е различно. В Испания е с плейоф от първо до осмо място, играят първия срещу осмия. Е там, да, така, че много равността да, говорим, да. Има и финални четворки в държави, има пак като нашето... Тоест всеки си го през своята призма, да, си го пречупва. Да. Всеки си го прави както е най-добре за него. Единствено в Русия мачовите са по 25 минути официално позволени. Единствено в Русия играят два мача един след друг, понеже разстоянията са много, много големи. Това мисля, че тук също е голям проблем при аматьорски отбори. Когато играят два дена един след друг, така няма, вторите мачове са с по-малка динамика, по-ниско качество, което е... Умората ли оказва влияние? Умората си оказва влияние със сигурност. Малкото време за възстановяване, пътя... Време, да, плюс това, че няма дори 24 часа матч от матч, но на този етап това е само решение. Отборите не са финансово стабилни и оттам няма как вече да правиш да играеш само един матч и да... Това е направено с оглед отборите да могат да спестят. Да спестят пари и да могат да участват в първенството, защото ако има 4 отбора от Варна и всички отбори трябва да идват 4 последователни пъти, това за тях ще... Много от отборите дори няма да участват. Както и се отказаха така доста софийски отбори, което е малко... Да, ЦСК, ФКГ, Уникс... Вила Марк, 4 отбора се отказаха от... И варненски имаше тук, които се отказаха, бяха имаше доста. Имаше и много варненски, да. Можем да кажем, че са оцелели най... така... подготвените, най-достойните, най-сериозните. Да, другите също имаха добри прояви, но просто преди една или друга причина, когато не са водите на ръчен процес, когато няма сериозност в отбора и то пътя е по естествен начин подбора, да. Така и като отбелязахме поредните две добри намеси на Илиян Илиев и на вратаря Теодор Жеков след доста опасни удари. Сега отново несъгласие от щаба. Според теб доста бурно реагират и вчера ми направи впечатление с нощните първи два мача. Така и апострофи към съдиите. Не знам, може би и реферите трябва да са по-строги. Ами да, според мен нашите двамата рефери са на топ ниво. Свирили са доста мачове в УЕФА. Те самите са хората, които трябва да го спрат това нещо. Навсякъде в УЕФА, всяко едно такова скачане е жълт картон. И затова никой не си позволява да скача, защото там съдята ти дава жълт червен и
Да, то е като в нормалния футбол, както тук апострофират съдиите, като ти има в евротурнирите и веднага получаваме. Но искам да кажа, че двамата съди са така доста добри, доста опитни, справят се навънка, дори в Шампионска лига видяхме едни съди, които бяха под всякаква критика тази година във Варна. Дори делегатите така остро изрази разочарованието от тези съди, които бяха тук във Варна. Дори са стигнали оттам, съдя да не знае правило, което си е... Меко казвам странно, да. Странно, така че не трябва да подценяваме българските съди. Просто те сами също трябва да се помагат на себе си с тези скачания. Тук мисля, че би трябвало да има и трети съдия, който да следи за тези работи, защото скачанията от скамейката и това не е работа на двамата съди, защото те са към терена и не могат да го видят това нещо. Третия съдия, той трябва да коригира тези апострофи и тези скачания. Да, наистина, тук и аз се присъединявам към това мнение. Все пак да се върнем отново на терена. 12-та минута е течело това първо по време на третия двобой между отборите на Варна Сити и УНСС. Нули за сега на таблото. Имаше няколко добри възможности пред двата отбора, но твърде малко. Сега първи жълт картон за капитана на шампиона Варна Сити. Отново може би за бурна реакция. Не, картона е за неспазени 5 метра. Така играча хитро ритна топката. Това си е по правилата жълт картон, за това, че не е спазил 5 метра. И пречеше на... Опитен играч, едва ли... На какво го отдаваш? Ами според мен го дам на тактическо... Да може да се групират. Така. Да може да се групират. Нали, това е. Има тук едно правило, че ако играч сложи топката и съперника не е на 5 метра, и той би в него, но съперника, защитният играч, който е, не пречи на топката, нали, може да е с гръб, да, нали, не пречи, не е жълт картон, но когато се изпречи, нали, както направи ситуацията, умишленото, това си е жълт картон по всяко направо. Така и вчера имаше доста спорни моменти, го обсъждахме с Симон Христов, относно вратаря се включваше като полеви играч. А колко секунди? 4 секунди трябва 4 да е. 4 секунди може да държи топката вратаря. Как го отчитат, тъй като тук не знам по малко... Дали 4 или 5, той си поведе топката, тръгна сега, според мен беше малко повече. Ами 4 нямаше секунди, реакция. Откакто съдията трябва да почне да му брои. Трябва да си дигне ръката и да почне с пръстите да отброя. Сега 4 или 5 секунди съдията е човек, нали? Няма как да почне веднага. Нали? Не се да изръбява, да. Не? Затова може, ако си гледал часовника, възможно е да има някакво разминаване. Но съдията, като си дигне ръката, трябва да почне да брои. Вече тук може би в България поне малко по-бавно минават секундите наистина на съдията, но ясно се виждат колко се държи топката с ръката на съдията, която е димната. Аз се очури вчера доста така от вратарите се включиха като полеви, така имаше доста варианти. Единствено отбора на УНСС при 0 на 4 или 0 на 5 рискува като извади вратаря си с полеви играч, но това беше продиктувано от това, че няма значение с колко ще загубят, което все пак им прави чест до някаква степен, че се опитаха да... До последно се бориха за почетен гол, не успяха, но така адмирации за тях. Сега след това прекъсване се надяваме да видим малко по-агресивни, така и повече моменти пред двете врати, зрелищни. Тук ще... има значение с каква разлика ще победиш и загубиш, защото първата година, когато варнаците станахме шампиони, точно така беше. Тук не ти победихме с голям резултат. Не се сеща, може би от порядъка на 8 на 2 или 7 на 1, нещо от този вариант. Ворихме 3 точки през цялото първенство и когато отидахме да играем в София, равния ни стигаше, гарантирали, за да запазим тази преднина. А също и загуба с 5 гола, примерно, нали? Което така доста променя тактически матча и доста така дава значение колко гола. Така беше и в Шампионска лига, ако се сещаш, да, че ни трябваше 5 гола разлика за да излезем от групите последния кръг срещу отбора на Грузия. И оттам излязахме с 5 човека още от началото, което също, нали, ето веднага ти казвам, че повлиява на... Да, да. Така че в един момент не трябва да са... Всичко е важно. Всичко е важно, да. Всеки треньор се преценява с
с пети човек, дали да играе или да остане без. Да, вчера Левски също го използваха, но не го използваха за да атакуват, а да задържат топката. Също така интересен вариант. Да успокоят, може би, тя малко се изнерви и обстановката. Има го и това го има. Ако водиш в резултата, искаш да поуспокоиш малко играта. Често се прави, ако имаш пет нарушения, нали, за да няма така дълга доспа пришествия, така че всеки пак си има. Сега добър пробив на Иван Стоилов, играещият треньор на УНСС, рикошет обаче, да. Спомнеш сега си, наистина Левски го направиха този вариант, при когато вориха с 2 на 0. Още в четвърта минута поведоха с 2 гола на Дани Несторов и на Юрий Христов и задържаха, но Варна сити успяха да се върнат след 3 на 2. Отново много добро изпълнение сега на Вълков и право в обсега на Илиян Илиев. Възможност сега за Варна сити, но добро излизане на Теодор Жеков. Пораздвижиха се малко, така откриха се. Да, матчът стана така по-интересен, но както това и ти казах по-рано, атака за атака, всичко е 50 на 50. Един отбор прави опасен удар, другият отбор веднага отвръща с опасна атака. Повече държа топката УНСС, но Варна сити пък атакува по-опасно, на контратака се възползва. О, тук кошецът избиване и главата на тук, глава града. Определено имаха късмет Варна сити. Така, доколкото Симеон Христов ми сподели доста интересна информация, Вълков е бил юноша на ЦСКА в футбола. Не знам до коя формация е бил, но... Доста футболисти има, особено от София, които са юноши и на Левски, и на ЦСКА. София е така, доста отбори има и има доста хора, с които могат да се работят. Мисля, че там школите са може би около 50 според мен. Наистина да е голям подбор. Сега удар на Ханев, отново отразен от Илиян Илиев. Така вчера ми направи доста така впечатление. Приятелските отношения между Варна сити и Черноморе Мания. Дори Ивайло Маринов помагаше и при загрявката на вратарите на Мания. Няма нищо лошо да си помагат, разбира се. Ами според мен не е правилно, защото те са реално два различни отбора. Но те тренират заедно като цяло. Ето сега това беше най-големия пропуск. Петър Петров. По-логичното е да пратиш топката в вратата оттам, но явно беше толкова убеден, че ще успее. Сега отново добра намеса на вратаря Теодор Жеков, много добре излезе. И пак се потвърждават думите. Видяхте града за УНСС, веднага уникален пропуск на Варна сити. И отново според мен е 50 на 50 и положение и като игра матча. Все още не се знае кой на къде ще тръгне, да и в УЗА много трудно може да предвидиш това. Да, днеска определено има повече живеци тук в зала Владислав. В дясно виждаме волейболистките тренират, в ляво баскетбола, в средата футзал кипи, така спортния живот в Варна в неделя. Аз имах възможност от прякото ни предаване с нощи да призова почитателите на футзала в Морската столица. Малко повече са те днес. С нощи обидно малко бяха за първите два мача, може би все още не са научили програмата. Надявам се, че в следващите мачове. Мисля, че в следващия уикенд отборът, вие имате два мача тук, отборът на Черноморе срещу другите два варненски тима, или се лъжа, така беше програмата? Да, ние играем събота срещу Варна сити. На 16-ти, да кажем това. Да, и на следващия ден мачът ще бъде с по-късен час. Да, понеже има хамбал тук, Локомотив, да. Срещу Пирин. Предполагам от 17 или още не е уточнено? Или... Доколкото мисля, че е 16:30, но не знам още с точно. Хамбала приключва 15:30, да, така имате възможност. Сега още едно прекъсване за другия щаб. 5 минути до края на това първо полувреме. 0 на 0, но доста интересни положения. Пропуски пред двете врати. Града имаше за УНСС. Чисто положение за Варна сити. От тук не виждам, но мисля, че 2 на 2 са нарушенията. Да, 2 на 2 са фаулове. Да, смисъл, далеко сме от дълга доспа. Мача е много коректен, няма никаква предпоставка за... Дори и тези фаулове са много реално с оглед мача.
Сега мисля, че взимаха тайм-аут, за да направят заучено положение отбора на УНСС и може да видим нещо интересно. Да, предполагам, че има доста такива, да видим какво ще ни покажат. Не се получи, не знам какъв бе точно замисъл от тук. Но... Стигнаха до удар, което, да, нали... беше като цел. Аз днеска имам, така бих казал, уверението от играещият ньор Иван Стоилов, че ще застане пред нашата камера, тъй като с нощи го разбирам до някъде, при 0 на 7 трудно се говори. И отказа коментар, но не се обеща след края на двобоя да сподели все пак мнението си от първите два мача. Общо, ето всички двамата треньори. Ето сега отлично. Заучено ли бе това според теб? Заучено, но и грешка, колективна грешка в защита на отбора на Варна Сити. Може би така използваха отбора на Сити точно с този опит, който имат и видяха пролука в защитата на Варна Сити и така стана хубав гол. Точно така, 0 на 1. УНСС повежда в резултата в тази 15-та минута след гола на Стамен Арцов с номер 9. Сега вече очаквам Варна Сити доста по-активно да вземат нещата в свои ръце. Въпреки, че да не се потретваме вече, че много бърз и динамичен спорт е в футзала, както и ти каза, 3 гола за една минута, макар че рядко се случва, но бързо се менят събитията. Много крехка преднина е това попадение. Сега много добра атака на УНСС отново. Шут и този път последна преграда Елен Илиев. Надмощие на столичани в последните минута 2. Да, сега важно отбора на Варна Сити да ни допуска втори гол, защото ще наклони везните много в полза на... Така, взимаха превес малко УНСС. Трябва да се оттърсят от този шок. Виждаме, че капитана Димитров е на... така си почива за Варна Сити. А нов треньор си е пак, Димитър Кръстев. Няма... Работил ли си с него? Бяхме във Варна Сити си. Да. Си бяхме... Пожелавам му късмет и успех в начинанието. Той е от хората, които така доста от време също е в футзал. За първи път е треньор. Да, съм по-скоро разбрах, че на друга позиция е бил. Няма нищо черно на бяло. Какво се случва с отбора на Варна Сити? Обединили ли са с Мания? Един отбор ли са? Сателит ли са на Мания? Нали? Защото играчите от пък Варна Сити отидаха някои в Мания, нали, които ни доваха в Черно море. Няма нищо черно на бяло, какво се случва в този отбор. Бойко Косев също какъв е, като, нали, също искам да го поздравя и него. Ами на трибуните попитах го като какъв да го обявя. Отказа коментар. Доколкото знам е менеджер, нали, който си беше и пред нас. Нали. Те си знаят, може би ще излязат с някакъв официален коментар. На този етап обаче трябва да се съсредоточат върху действията си на терен, ако не искат първото завъртане, бих казал така, да останат само с тази точка спечелена срещу Левски. Според мен загубиха много наивно победата в последните секунди, но беше много отново Ханев в опасна близост до вратата и Лян Илия внимаваше. Последните 2-3 минути наистина УНСС създаде повече положение, пропусна още няколко възможности и второто попадение според мен виси на косъм. Както и ти каза, ако не искат да го допуснат, трябва да коригират така част от играта си. Сега за Варна Сити най-добре ще да изчакат почивката, за да могат да вземат правилните решения, защото наистина така на този етап не се вижда. Как ще стигнат до изравнително поведение. Отборът ми се отпусна малко. Повярваха си, сега е хубава атака, 2-1. Отлична възможност сега за Варна Сити. Петър Петров отново добро излизане на вратаря Жеков и добре застана. Още веднъж възможност има. Този път доста елементарно реши да го преодолее. Между другото, Варна Сити вчера отново бяха в такава ситуация. 0-2 срещу Левски. Обърнаха до 3-2.
Унеса. Отново добра възможност и рикошет. По-опасни са атаките на Унеса, се определено. Станаха по-опасни. Искам да кажа, че когато в футзала, когато нападател излезе сам срещу вратаря, не е като в големия футбол, шансовите са 50 на 50 пак така. За... Е, вратата е по-малка, да. По-малка е вратаря, си затваря вратата по специален начин, нали, не е като в големия терен, така че когато зрителите гледат и когато излезе някой сам срещу вратаря, да... Тоест не трябва да обвинят нападателя, сега да. Обаче отново Юи Дермански под сантиметри бих казал от втори гол. Също бих казал, че е в хокея наред, където не винаги, когато излезат сами срещу вратаря, успяват да отбележат, да. Даже в повечето случаи не успяват. Да. Точно, може би това е като хокея наред от ситуацията. Да, както и ти каза, много коректен двубой, твърди един оборсо, но в рамките на нормалното няма. Напълно позволен. Няма скачане към съдята, няма много скачане към тази така би трябвало да бъде, да, така си е, да, напълно коректен матч. И все пак сме още в самото начало. Аз се си мисля, че ако беха в финалната фаза, ще има доста повече адреналин и напрежение и се решаваше класирането. Но все пак това е една игра. След края на двобоя, нормално е, колеги се трябва да... Трябва да споменем тук, че всичките отбори сме много големи приятели. Реално поради причината, че не влизат много нови хора в отзала. Всички се познаваме и добре знаем... От доста години играем един срещу друг, така че след мача със всеки един няма някакво напрежение. Не е като, да кажем, българския футбол. Дали агитки да има, да е... Така че... Това също трябва да са... А и самата игра в отдал, така е културна игра. Дори фаулите се наказват. Няма постоянна фаул, няма накъсване на играта. Няма бавене на играта, което е... Да, тук иска да кажа, че спирането е много чисто игрово време, за разлика от футбола. Скоро гледах една статистика. Реално се играе между 50 и 55 минути, един 90 минутия матч, който означава, че една трета е бавене, лежане и други такива. Да, и медицинско. Искам да те питам в коя държава си гледал 50-60 минути да се играе, защото според мен България се играе 40. Не, българска беше статистиката, за нашето първенство беше. Мисля, че отбора, който беше Лудогорец, ако не се лъжа, 55-6, а най-слабо около 50 минути. Няма да казвам кой отбор, тъй като е близко до нас. Да. Ами, но, аз не знам... Не казвам, но... че е достоверна статистиката, да. Просто... Но, присъствах на един матч Черно море и Славия. Това е изключение. Значи... Двата отбора са в дъното на тази класация. Както и ти казваш, сигурно около 40 минути. Сега много добро изпълнение от Мала Дермански. Защо имат късмет Варна сети в последните няколко минути да ни отнесат втори гол, че дори и трети. Този матч, той влиза в аналите. Аз мисля, че поне 10 минути от този матч. Георги Петков беше ли на вратата тогава за Славия? Мисля, че беше. Той поне около 10 минути спестява. Да. Знаеш го какви... Той е, би казал, професор по тази част, този елемент. Залагане на топката и други такива. При което си така навлича гнева на публиката. Както се казва, целта оправдава средствата. Така е, но все пак футбол е за публиката и лично аз отивах да гледам, исках да гледам един хубав матч, да стане и двата отбора имат предпоставки за това и когато се играе съвсем малко... Не си случило на матч, определено, да. Докато в футзала, нали, няма го това бавене, чисто време, всяка топката, която не е в игра, времето не върви, играе се чисто 20 минути. Това зависимост пак от размерите на залата, в нашата зала тук, понеже топката, която излезе малко по-дълго време, се гони малко. Се гони, отива около 35-40 минути, в други зали може и до 30 минути да отиде. 40 секунди до края на това първо полувреме. Варна Сити за сега губи от Унес с 0 на 1 след попадението на Арсум в 15-та минута. Очакване интересно, много интересно второ полувреме, но да видим в тези последни секунди продължава да атакува Унес с сега играещия наставник Стоилов.
Много активен Юрий Дърмански днес с номер 19. Падна малко настроението в играта на Варна Сити. И все пак един гол, това е нищо в отзала. Един гол е нищо и три гола са нищо, виждали сме, нали, страшно много обрат, така че до последно не се знае, но в момента е най-доброто за Варна Сити е да свърши по времето, тук като зони се трябваше според мен да натиснат малко, да вкарат втори гол и така... И вече да. Да, видях, че Димитър Кръсев си гледа така, с нетърпение часовника няколко пъти, наистина има какво да каже явно. Последна секунда и това бе всичко за първите 20 минути, уважаеми зрители на B1B Action TV. След първото по време Варна Сити, шампиона на България, който защитава титлата си, губи за сега от УНСС с 0-1. След кратка пауза отново ще се върнем тук в зала Владислав, за да проследим и второто по време на този интересен двубой.